Здравейте! Започва първа част на предаването Документите. Може и да слушате по Радио Европа новините сега 105.6. Аз съм водещия и автор на предаването Антон Тодоров. Темата е експертите на прехода, отгледани от ЦК на БКП. Темата е изключително интересна и затова ще започна много устремно към нея, но преди това съм задължен да отговоря на десетки имейли, които получих в рамките на последната седмица по повод предишното предаване. Колеги, ако обичате, ето имейла, да, вие го изписахте. Написа ми много хубав дълъг имейл господин Крум Славов, който е заместник-председател 94-та година на СРС, тогава, когато в края на декември 94-та, след загубата на парламентарните избори на 18 декември 94-та година, когато БСП спечели съкрушителна победа над Съюза на демократичните сили, Филип Димитров подаде оставка и Костов беше избран на заседание на НКС. Господин Крум Славов, който е негов заместник по това време, за кратко до юни следващата година, 95-та, ми написа много подробен имейл. Много така хубав, много с желание да коментираме. Аз и сега му казвам, че ще направим такава среща. Много имейли във връзка с онова, което казах за господин Филип Димитров. Вероятно не съм бил разбран правилно. Това предаване не е за да изграждаме восъчен музей на мадам Тюсо. Това предаване не е за да пазим свещени скрижали, които някой си е въобразил, че трябва да пазим. Това предаване е да показваме документи за близката, по-далечната, още по-далечната или настоящата история на България. Казвам настояща, защото във всеки един момент, който премине, то вече се превръща в история. Ако щете, преди 3 дни вече е история, времето и това, което се е случило. Документите, които показвам, са автентични и ясни документи от архивите. Целта им е да обърнат мисленето по посока на истинските факти, по отношение на истински документални факти. От тази гледна точка, това, което казах за господин Филип Димитров, не издържа критика. Това, което съм показал, то е истински факт. Истински факт е, че е племенник на един партизанин килър, както и истински факт, че неговият баща е бил съученик в духовната семинария на Добри Джуров, което само по себе си би могло да обясни афинитета на самия Филип Димитров към религиозната тематика, ако щете и онова, което пък се говори, дали е бил ябълчник, аз казах, че не знам, но този оперативен работник от 6-то, който по думите на Бончо Асенов е работил с Филип Димитров като, по неговите думи, пак казвам, като ябълчник, е бил в отдел 3 на 6-то управление, което се занимава с духовенство. Да, трябва да кажем, че като министър-председател Филип Димитров беше кръгла нула. Казвам го без грам съмнение. Кръгла нула, зиро, е така. Да, нямаше повече от година и два месеца, това беше времето, в което беше премиер. И трябва да кажем, че през тези година и два месеца бяха сътворени изключителни глупости. Има толкова много детайли, които нямам време да влизам в тях, но един от спомените е, че когато обсъждат политиката по посока на в отношение на селското стопанство, един от участващите в тогавашните обсъждания в Министерския съвет казва така, спомените си: огледахме се и видяхме, че никой от нас няма елементарно познание нито от селско стопанство, не е хващал мутика или нещо подобно през живота си, което обяснява и до голямата степен умозрителни решения, които бяха взети тогава. Не бяха направени никакви стъпки от онова правителство на Филип Димитров по посока на основните, базисните елементи на онези политически очаквания, които всъщност изведоха на 13 октомври 1991 година СРС, макар и с 1% пред БСП. Тогава, ако бяха предприети радикални, силни, в някаква степен дори и силови мерки спрямо хората от бившите служби, спрямо номенклатурата, висшата, а не редовите членове на БКП, България, убеден съм, щеше да има друг
го развитие по време на прехода. Това е причината да имам подобно отношение. Трябва, разбира се, като казвам едното, да кажем и другото. Филип Димитров наистина е един морален човек, човек с някакви принципи. Дори и сега като конституционен съдия, при едно от последните гласувания, той се оказа сам сред всички, когато ставаше дума за едно гласуване по отношение на престъпленията на комунизма. Той остана сам в това гласуване. Трябва да се признае, че никой никога не го обвинява за корупционни практики. И това е светлата, добрата страна на този политик, но пак ще подчертая, за мен той като министър-председател си беше пълен провал, макар че трябва да разбираме и това, че по това време в неговото правителство имаше всякакви елементи, имаше хора, които бяха под влияние на синдиката Подкрепа, имаше други, които бяха директно инсталирани от тогавашния президент Желев и работиха директно срещу него. Май месец 92 година, огромната криза покрай Димитър Луджев, който тогава трябваше да си подаде оставката, и разделянето в парламента на групата на СДС. Така че наистина в онази среда възможно пък е и да не е могъл да направи повече поради обективни причини. Възможен е такъв прочит, не го изключвам. Доста хора ми писаха за бабата на Тафров, ама какво да говоря за бабата на Тафров? Учителка по френски на Вълко Червенков. Сигурно е добра жена, но днес да ми се представя нейното отроче като десен и да ми цъфне начело на листата, примерно на демократичната, наречена България, до година на евроизборите. Човек, който е от живял в Коминтерновския блок, човек, който в архивите на ДС, само да кажа, протича в много интересни така случки и ситуации по морето с Андрей Райчев, застъпва позиции, които не са в негова полза, да ми се прави днеска на голям десняк, там русофоб и не знам си какъв. Така че и тия неща ще ги извадим. Имайте търпение, както се казва, всичко по реда си. Но сега ще извадим документите за няколко от ключовите лица, които бяха в основата на проваления преход в България. Провален, защото те даваха съвети на хора като Костов, на Муравей Радев, съвети на Надежда Михайлова като външен министър, съвети на Евгений Бакарджиев. Един от тези хора, Гарнизов, беше заместник министър на регионалното развитие на Бакарджиев, където си правеше компания с Евгений Чачев, бивш комсомолски секретар на посолството в Куба. Самия Бакарджиев показах тук, че е бил дългогодишен комсомолски секретар, част от номенклатурата на районен комитет на ДКМС. Следете имената и си отбелязвайте срещу тях, има ли поне един, който да не е бил от червено семейство, червени родови корени, партизански производни, хора, които да са от номенклатурата на БКП или да не са били секретни сътрудници на ДС, информатори, явочници или пък направо кадрови офицери на ДС и Румно. Като казах кадрови офицери, 1997-2001 година по-голямата част от съветниците на Костов бяха такива. Съветника му Веселин Балевски по спорта е кадрови офицер. Казвал съм го това нещо, само го припомням за тези, които са забравили. Кадрови офицер на ДС от отдел за гранични паспорти. Съветника му по национална сигурност беше кадрови офицер от ПГУ. Личен близък приятел на Костов зае позиция като един от шефовете на БН банка тогава, и това съм го казвал, Любо Трифонов. Не Любо Трифонов, Любомир беше, но с друга фамилия, ще сетя. Също кадрови офицер от ПГУ. Един от главните експерти, който някой нарече като тройката от важните експерти по това време, някой ги нарече и тримата тенори, което според мен е безобразно оскверняване на другите трима тенори, които наистина са сериозни и много талантливи оперни певци. Тримата тенори започваме с този, който пее най-фалшиво през годините. Евгений Дайнов се казва. Това човече през годините прекалява по всякакъв начин в опитите си да представя себе си като твърде значим в една посока и да забравя онова, което е правил преди 10 ноември. Колеги, дайте първо факсимиле да погледнем август месец 96-та година.
Другаря Евгений Дайнов къде е изпратен от другаря командир Иван Костов? Ето го този документ. Задръжте го така или там разширете го. Ето така го оставете малко. Това е пълномощно от Националния изпълнителен съвет на СДС. Ръководството на Съюза на демократичните сили упълномощава лицето Дайнов Евгений Александров, ВГН еди кое си, не съм го изписал цялото, да установи политически контакти в Москва и да проведе консултации за посещение на Петър Стоянов, кандидат за президент на Българската обединена демократична опозиция и на Иван Костов, председател на Съюза на демократичните сили. Този документ го открих в архива, партийния архив на СДС, който се намира в централата на СДС, до който бях допуснат преди 3 години от тогавашния главен секретар да се свети името му Филип Кирев. Благодаря му много. Беше ми разрешено от него и от влизането ми в този архив и възможността да заснема, може би, една трета от него. Мога да ви кажа, че историята на опозицията тогавашната е диаметрално различна от онова, което тези хора, те наречените десни, са ни представили. Август месец 96-та година Иван Костов и НИС на СДС изпращат в Москва Дайнов, за да установява политически контакти в Кремъл и да подготви посещение на Костов като лидер на опозицията и на Петър Стоянов, който преди няколко месеца 96-та година през късната зима е избран за кандидат за президент. Какъв извод може да направим от този документ? Изводът е, че лицето Дайнов очевидно е с много сериозни контакти в Москва по това време. Какво се случва лятото на 96-та година в Москва? Имаше президентски избори. Кандидатите бяха няколко, но двама от тях Борис Елцин и Геннадий Зюганов. Геннадий Зюганов водеше пред Елцин в пред кампанията Елцин беше паднал на нива на електорална подкрепа под 10%, 6-7-8%. Олигарсите, които Елцинова Русия създаде и на които бяха раздадени огромната част от богатствата на Русия в алуминиевата промишленост, в стоманолеярната, добива на нефт, добива на газ. Колко хора знаят, че 90-те години Джордж Сорос беше един от акционерите в Газпром. И аз едва ли мога да бъда заподозрян, че съм адвокат на Путин, но руснаците може би го подкрепите заради това, че успя да разчисти голяма част от тези утайки от международното задколисие, които се бяха вклинили в снагата на Русия и черпеха с пълни шепи от нейните богатства, благодарение на точно и такива либералстващи експерти, защото ако започна да изреждам имената и на олигарсите, и на техните съветници, ще видите, че това са едни, както им казват руснаците и народци, т.е. чужденци в собствената си страна, не в смисъл като происход етнически или религиозен. Та, Евгений Дайнов отива да прави контакти в Москва. Защо този човек би бил приет добре в Москва? Да погледнем каква е неговата биография. Ако използваме любимия мой принцип да се връщаме във времето преди 10 ноември, който прилагам по отношение на седесарските първенци, които никак не искат да им се гледа миналото преди 10 ноември, защото то наистина е с статут на хвърлен камък, няма как да се отречеш от него. Дайте, колеги, второ факсимиле, втора снимка. Да видим 82-а година другарят Дайнов и тогава и сега, къде се подвизава? Кадрова справка. Стоп. Ето така, задръжте сега леко. Така, биографична справка за Евгений Александров Дайнов. Кога е роден? Баща му, главен редактор на седмичника на чужди езици, Софийски новости. Преди това обаче е кореспондент в Лондон на работническо дело, член на БКП. Майка му Маринчевска, дете на активни борци против фашизма. За какво е тази биографична справка? Отдолу виждате директор на института по история на БКП, прицека на БКП, Давид Елазар. Дайте сега и трета снимка. Третата снимка представлява
решение на секретарията на ЦК на БКП, ето така задръжте сега малко, решение на секретарията на ЦК на БКП от 11 март 82 година зачислява от 1 март 82 за редовни аспиранти в Института по история на БКП при ЦК на БКП, както следва. Давайте сега надолу да видим кои са тези зачислените в института. Така, Валери Русанов, запомнете това име също, и най-отдолу Евгений Александров Дайнов по специалността «История на комунистическото и работническото движение на национално-освободителните движения в Западна Европа след 45-та година». Така, да обобщим. 82-та година Евгений Дайнов с специално решение на секретарията на ЦК на БКП за младите ми зрители на предаването, които не са толкова много, колкото бих искал, и не са толкова малко, че да ме лишават от вяра в бъдещето, ще кажа. Секретарята на ЦК на БКП беше онази структура, която кореше и бесеше в ниво средно. Най-отгоре беше политбюро на ЦК на БКП, които бяха едни сенилни част от тях, а почти всички неграмотни комунистически изедници, и в някои от тях бяха и чурбаджии дори, да използваме тая фраза на Жан Виденов за чурбаджиите и изедниците. На средно ниво под политбюро беше секретарята на ЦК на БКП. Това беше на практика структурата, партийната, която решаваше всички съдби. Няма назначение в тайни служби, няма назначение в номенклатурата, няма назначение в която и да е позиция по това време, която да не минава през парафиране от секретарията, където да се направи проучване на съответния човек, да се види дали е годен да бъде наш. Този човек, Дайнов, очевидно е бил техен човек, защото отива в Светая Светих на идеологическото обосноваване на ония режим. Института по история на ЦК на БКП, който между другото се базираше в сградата на Академията за обществени науки и научно управление, тъй нареченото АОНСО. Затова много хора бъркат и пишат, гледам и форум G по Фейсбук, че той бил преподавал в АОНСО. Не, не е преподавал в АОНСО, бил е аспирант в Института по история на ЦК на БКП. Много искам всяко нещо, което покажа и докажа с документи, приемайте го вече като не последна истина от последна инстанция, но истинския факт. Ето го този факт. Бил е в ЦК на БКП, в Института по история на ЦК на БКП, който е директно прият там като аспирант със специално решение на секретарията на ЦК на БКП. Защо обърнах внимание на третия в колодата от имена, които бяха показани? Третия, Валери Русанов, след 10 ноември ще бъде един от хората, който Дайнов ще промотира, включително когато предлага себе си 93-та година на и четвърта на Иван Костов. Имам тези документи, включително лично писмо на Дайнов до Костов, където той изрежда кои хора трябва да започнат да съветват Съюза на демократичните сили, след като Костов го е оглавил и е в дълбока опозиция. Един от хората, които предлага, е Валери Русанов. Изводът от това нещо. Изводът е, според мен, несложен. Не искам да кажа, че Дайнов е бръмбър, но баба ми имаше една такава приказка, че тръгни след бръмбър и той ще заведе на гюбрето. Изрично подчертавам, Евгений Дайнов не е бръмбър. Той е високо интелигентен русофоб, сурусовът, вероятно. Та, когато се устреми един човек на някъде, той обикновено води със себе си цяла колода от хора. Тези партизански отряди, които виждаме в различни позиции, по времето на управлението на тъй наречените десни от СДС, няма нито един случайен. Нито един. Ако някой се е промъкнал, много бързо е бил шкартиран. Аз съм все пак имал наблюдение върху тези хора и знаех с каква лекота се разделяха с истински демократи, с истински антикомунисти, с хора, които са били наистина противници на режима, колкото да бяха малко по това време. Какво се случва в периода 82-89 година с другаря Дайнов, втората част на предаването, а сега новини по ТВ Европа и радио новините сега 105.6.